Здравейте! Това е, което може да се случи, ако си вземете ефтино зарядно, фалшиво китайско на HTC, брандирано с знак CE и всички други сертификати и простоти, които са имитирали братята китайци. Това е захранването. Разклонителят е изключен в момента. Кондензаторът е разреден. Ето, просто мизерна работа. Не от най-мизерните, които съм виждал, но е доста мизерна. И ако това нещо сте го оставили включено в стената, както аз го оставих и просто заспивах и чух странен звук, може да ви се случи следното. И се чудах откъде идва пукането. Това може да ви подпали. Тази стока е внесена в България, подписана декларация за съвместимост с европейските норми и всякакви други работи. И това се продава в нашата страна. Ще уведомя магазина, че са източници на един опасен продукт и не трябва да го продават. Така, не си купувайте фалшиви китайски боклуци. Опасно е.